от Fashion TV и мен, Златина Иванова. Заобиколени сме от толкова много усмивки, красота и талант, защото се намираме на второто издание на Дете на годината. Гледайте! Деца от Bull Gym с програмата им по Fit Kids. Аз съм Павел Иванов и за мен е огромно щастие, че тази вечер ще бъда водещ на втората церемония Дете на годината. Моля и за вашите аплодисменти за прекрасната Алекс Сърчеджиева, с която ще бъдем заедно на сцената тази вечер. Здравейте, добър вечер от мен. Искам да ви кажа, че за мен е изключителна чест да бъда част от това единствено по рода си събитие аплодисменти. Значи тази вечер трябва много да пляскате и много ще се забавляваме, защото ще наградим едни прекрасни, много талантливи деца. Така, всички ние сме тук днес за втора поредна година, благодарение на Сдружение Дете на годината. Неправителствената организация е създадена с цел подкрепа и развитие на децата в България. А наградите на Дете на годината е поредната инициатива на Сдружението. В организацията са обединени единомишленици, които са осъзнали, че бъдещето на нашата държава е в ръцете на нашите прекрасни деца. А ние, възрастните, носим отговорност за това, което им даваме като пример. Моля вашите аплодисменти за смелия екип на Сдружение Дете на годината! За тези артистични деца. И така, всички деца са различни, различни таланти, различни мечти, но има нещо, което ги обединява и ги прави в едно. Това е добротата. Първата категория е доброволчески и хуманитарни инициативи, а всеки от номинираните несъмнено заслужава наградата. Нека да видим кои са те, колеги, моля видео. Кой обаче ще си тръгне с нея тази вечер, ще разберем от Мила Ташкова и Кирил Ефремов.
Добър вечер. За мен е чест да участвам в тези престижни номинации и награди. И най-важното е да дадем път на тези деца да постигнат целите си в живота. Също така много се радвам да бъда на една сцена за първи път с Александър Сърчаджива. Наживо. И да е много приятно, да. Наживо, Александър Сърчаджива, наживо. Пожелавам ти успех. Благодаря, дай Боже. И така, номинациите много, много време ни отне, много трудно ни беше, но, Мила, кажи ти нещо. Да, наистина беше много трудно. Видях, че имаме две номинации в тази категория. И, както обикновено, при състезанията винаги има един печеливш. Има и губещи. Има и губещи, но да започнем с печелившия. Наградата печели Дария Ковачева. Аплодисменти. Тази вечер ще бъдат връчени няколко специални награди. Първата ми статуетка в категория Помощ от чужбина за децата на България отива при благотворителната организация Ангели за България. Създадена от българи, живеещи в Англия, които не са забравили корените си и ежемесечно събират средства, за да подпомагат сънародниците си в България. Изключително отдадени са на каузите, свързани с децата. През изминалата година финансират изграждането на кътове за игра в детските отделения на много болнични заведения, стартират кампания за трудотерапия и оборудват рехабилитационни центрове за деца с увреждания и осъществяват още много дейности, свързани с подсигуряването на по-доброто бъдеще за уязвимите деца в България. Моля да поканим на сцената госпожа Анелия Траянова, директор управление на проекти. За да разберем кой е победителят, при нас на сцената ще поканя госпожа Мария Петрова. Добър вечер и на всички от мен. Всяка една кауза, свързана с доброто в децата, и моя кауза. За мен е чест да бъда тук сред вас. И също така да обявя номинираните за спортист със специални потребности. Тежко е да бъде жури тук, но децата заслужават нашето внимание и затова ние тук награждаваме и тримата, които са номинирани. А това са Боян Вандов, Александър Асенов и Никола Денис Ставра. Благодаря от името на нашите специални деца за това признание. Да благодаря на организациите Ангели за България и Together for, които винаги са ни подкрепили в нашите инициативи. Благодаря ви. Искам специално да ви представя Никола Денис Ставрев, който спечели сърцата на журито, освен със своите успехи, а и със своето огромно сърце в помощ на неговите приятели, да могат да превъзмогнат трудностите и да се борят, да бъдат по-добри, по-успешни и да даряват доброта. Никола Денис Ставрев. Никола Денис Ставрев е преборил левкемията момче, което помага на деца с онкологични заболявания. Поредното му добро дело е да помогне на непознато момиченце, което се бори с рак в мозъка. За 4 часа той прави 2500 коремни преси и така успява да събере сума, която да подпомогне лечението на момиченцето. Никола получава стипендия от 1000 лева от Еди Стайл и специална покана от Лудогорец. Другите две момчета също получават покани от Лудогорец, както и стипендия от Баба Хитс. Беше за нас, за журито, да изберем в много сложна категория.
Номинираните разбрахме трима: Йован Атанасов, Грета Панишка и Илян Русев. Победителя за нас избрахме да бъде Илян Русев. Илян Русев и неговата съпруга, дами и господа. Благодарим на всички за номинацията, на родителите на децата и за наградата. За нас е голяма чест и за нас това показва, че сме на правилния път и всички ни забелязвате. Благодарим. Кой е победителят в категория академични постижения, ще разберем от господин Кирил Кирилов и миналогодишния победител в категорията Калоян Гешев, който вече всички познават. Сара Илиева. Кой е детски учител на годината, ще разберем от Кирил Ефремов. Кирил Ефремов, дами и господа! Госпожа Мариана Пенчева. Аплодисменти. Мариана Пенчева, когато през 2015 година... Щастлива съм, че мога да връча една много специална награда, а именно за общ принос към децата. Нека сега да поканим на сцената националния координатор на България на организацията Ива Кръстанова. Я държа. Уважаеми гости, а кой е победител в категория спорт, ще разберем от Красимир Тунев. И голямата награда отива при Карлос Насар. Добротворец на годината. Един човек, който аз безкрайно много обичам. Ники Кънчев с каузата за децата на героите в бяло. И голямата награда печели Вяра Пенчева. Уважаеми гости, втората церемония Дете на годината е към своя край. Но преди това целият екип на събитието, заедно с Сдружение Дете на годината, иска да обърне към един много специален човек, който винаги откликва на нашите идеи, каузи и борби. Един човек с голямо сърце. Именно за това Дете на годината присъжда специалната награда Голямо сърце на госпожа Мария Понева. Нямам думи, но да ви кажа, че моето сърце, колкото и да е голямо, ако не беше провокирано за това дело от Елбенка, от Стефи, от Вени, от всички страхотни дами, нямаше да това нещо да се случи. И за мен е тази награда, независимо, че е персонално за мен, тя ще остане в организацията Дете на годината, защото едно сърце не е нищо без да топтят всички останали. Прозрачни небеса, горещи облаци, паря търсещи крила. Дълги елеи, лабиринти от светля, не те различене между радост и гърта. Уморени крила. Здравейте, аз съм Алекс Сърчеджиева, а вие гледате Code Fashion TV. Здравейте, аз съм Павел Иванов, а вие гледате Code Fashion TV. Алекс Сърчеджиева и Павел Иванов, здравейте! Здрасти. Днес ви бяхте водещи на едно прекрасно събитие, което ни зареди с много усмивки Дете на годината. Кажете ми, вие как се чувствате след като вече приключи церемонията?
Чувстваме се страхотно. Вярвам, че говоря от името и на двамата, нали? Да. Нали, Алекс? Да. Алекс прави се много добре. Ние за пръв път водим заедно всъщност събитие. И аз съм изключително изненадан колко всъщност е добра в това. Да, не сме събрали да правим комплименти на мен, макар че ти също си много-много добър. Така. И много се радвам, че се срещахме с теб на толкова прекрасно място. Изключително съм възхитена, изключително съм впечатлена. Поздравявам всички организатори на това събитие. Трябва да има повече такива неща в тази държава, наистина. Това е едно от най-хубавите събития за годината. Наистина много чисто събитие, което наистина ни зареди с много усмивка, както вече казах. А вие пазите ли детското в себе си? Аз да, на мене ми личи. Да, на него не. Как смяташ? Не? Не, той не. Вече прилича на 70 годишен. Но вече може би го върна, след като беше заобиколено толкова много деца. Да, определено. За този час, в който бяхте ме заедно, определено. Ама той още е дете. Той е млад мъж, току-що завършил пътя му, предстои. Но наистина е много вълнуващо. Децата, енергията, която носят, зарежда. Няма как да не се... Нали, всички се вдетиняваме, когато сме около деца. Ще ми кажете ли какви са вашите пожелания към всички наградени днес, а и не само на всички деца, които участваха днес в церемонията? Пожеланията ни са да продължават да правят това, което правят и да инвестират още от себе си и от времето си в това, защото има смисъл. Аз искам да пожелая нашата държава да започне повече да се грижи за нашите деца, защото те са бъдещето ни. Благодаря ви много. Благодарим ви. Алекс Божилов и Мисис България Вики Божилова са до мен. Здравейте, поздравления! Днес ти спечели специална награда в категория спорт. Ще ми кажеш ли как се чувстваш и обичаш ли спорта? Обичам спорта, супер се чувствам. Много щастлив. Да. От колко време тренираш? От първи клас. От първи клас, добре. А кажи ми, какво искаш да постигнеш, да станеш най-великият спортист ли искаш? Да. Надяваме се. Да, живи и здрави. Надяваме се и благодарим за прекрасното събитие с много благотворителна цел. Прекрасно. Беше много хубаво и всички деца заслужават на България точно такива мероприятия. Ще ми кажете ли от тук насетне на къде сте се насочили, с какво искаш да се занимаваш? Ми за сега учим, спортуваме и времето ще покаже. Стискаме палци и разбира се, че пожелаваме още много такива награди и церемонии. Благодаря. До мен е Надежда Танасова. Здравей и поздравления. Днес ти бе отличена с награда на дете на годината. Кажи ми, как се чувстваш и какво означава това за теб? Ами, благодаря. Чувствам се горда. Благодаря на треньора ми, защото без него нямаше как да стигна до тук. За приятелите и семейството, за подкрепата и за всички, които са с мен в спорта и ме подкрепят по състезания и тренировки. Какво е за теб спорта и от тук насетне искаш ли наистина да се занимаваш професионално с него? Ами, според мен спорта е важен за всяко едно дете, за да се развива и когато започнеш, то ти става като част от живота, така че не мисля да спирам на този етап и да продължавам да се развивам. На какво те научи спорта, което ти е най-ценно до момента? Да уважаваш другите, на дисциплина, на уважение към хората, по-възрастните. Благодаря ти, наистина това са много ценни уроци. Желаем ти успех и още много награди. Благодаря ви. Елмира Маринова и Елена Маринова са тук до мен. Здравейте, ще си поговоря с един млад талант. Слави Трифонов така има дарбата наистина да открива млади таланти. Знаем, че и той е замесен в откриването на твоята музикална дарба и надяваме старт на твоята кариера. Ще ми разкажеш ли повече? Ами да, явих се при Слави, когато бях на 9 години. Съвсем неочаквано се случи всичко. Аз не съм се занимавала професионално тогава. Даже много е интересна историята. Една приятелка на майка ми се обадила и ме записала. Майка ми въобще не искала да ме записва, но тя ме е записала и така се случиха нещата. Така протекоха. Като беше маничка, пееше ли много? Ми тя сама си фана микрофона. Ние въобще не очаквахме и не знаехме, че ще постъпи по този начин. Бяхме на почивка и тя се преоблече, гримира се и запя една песен и ние просто бяхме в потрес и в шок. Наистина, че това дете може да пее и в последствие моя приятелка я записа на едно участие в шоуто на Слави и на 9 години беше и от тогава взехме учители, с които да работи професионално. И нека тя да разкаже, нали, от там нататък какво се случва от 9 години до сега, до 14.
Да, разкажи сега в момента кой се занимава с твоята музикална кариера, при кого ходиш на уроци? Така, значи сега се занимавам с Майя Райкова, много и благодаря за всичко, което направила за мен, за целият труд, който е положила, но ще ходя в скоро време при Етиен Леви. Имам в скоро време прослушване при него и много се радвам, че съм аз съм много благодарна на всички, които са работили с мен. Стискаме ти палци с нетърпение и очакваме да видим как се развива кариерата ти за напред. Мерси. Благодарим много. До мен е Илиян Русев-Скури. Здравейте, треньор по плуване, който благотворително тренира над 120 деца. Ще ми разкажете ли как се решихте да направите тази благотворителна кауза и въобще да се захванете с това начинание? Ами, на мен нищо не ми е чужо, защото дъщеря ми имаше такъв проблем. И там всичко ние сме го правили, удължаване на кръка 21 см. И почти за всичко ние сме се занимавали. След това вече започнах с други деца, но реално погледнато, когато направих фондация Александър Русев, това беше идея на сина ми да направим комплекс, нали, плувен комплекс за такива деца с увреждания. И така започна всичко. Нали. Първо започнах с децата, после направих комплекса. Направихме фондацията и така започна всичко. Има ли много доброволци, които искат да се включват във вашата фондация през годините? Ами, имаше, но идват за малко. Единственият, който дойде е Теодор Цветков, който ми е помагал, нали, истински така дълго време. Може би 2 години. А какво още искате да реализирате и така, след като зрителите гледат нашия репортаж, да ги привлечете към вашата фондация? Ами, тя идеята е такава. Искаме да направим водно-рехабилитационен център. С рехабилитационни зали, няма да бъде един басейн, ще бъде от бебета, като се започне с подигащо дъно, да бъде един цял комплекс, като влезе детето, да може да се обслужи, нали, както трябва да бъде, и това е. Но това няма да остане на него като наследство, всичко ще остане, нали, за града ни, нали, въобще за България, защото той ще бъде голям комплекс. Силно се надявам да успеете да реализирате тази цел и с каквото можем да помогнем в популяризирането ѝ, ще го направим ние и екипа на Code Fashion. Още веднъж поздравления за вашата кауза. Благодаря. Бъдете живи и здрави. Благодаря. Мария, здравей. Свикнали сме ти да раздаваш наградите, но днес те изненадоха и ти спечели награда за голямо сърце. Поздравления. Кажи ми, очакваш ли я? Определено не очаквах и независимо колко съм изморена, наистина това е голям жест и смятам, че тази награда е за целия ни екип, защото всъщност едно добро сърце не може да бъде, ако няма други като него, които да топтят заедно в един ритъм. Смятам, че целият екип на Code Fashion вече за втора година помага на каузата на дете на годината с каквото може. Всички вие неуморно подкрепяте тези прекрасни дами, защото и Албена, и Бени, и Стефи, и Вени, те наистина правят невероятни неща и смятам, че когато до едно добро същество застане поне още едно, каузите си заслужават. Помагайте! Благодаря много. Наистина, нека продължаваме да подкрепиме, особено, че тук става дума за децата, а те са нашето бъдеще. Благодаря ти, хубава вечер! Мерси!